ситуации, примерно на читалище Никола Вапаров, 1906, село Васил Левски, община Карлово, аплодисменти! Хлопките спазат песен, която замайва душите и гали слуха. Човек не може да бъде запленен от тяхната красота и автентичност. Традицията на този ден Кукия ни да играе своята любима, която в знак на обич то закрива скитка на брат. Неизменно представствен на дана излизат и дяволите, целите черно, измазани. Катрани от башки, тестата бавно, студият ритмично и умерено черни пашинки. Дяволите символизират злите сили и нечисти сили, които старците пробуждат с песен на своите хлопки. Село Васил Левски, община Карлово. Ето ги баловете, ето ги микрофон. Какво ще ми е? Да слушам, започваме да заораваме. Звънокласия пред Митена, звънокласия пролетите, всичко за живот си луди, ниви, поля и градини, и урачи работливи разорават своите ниви. Бога моля, благослови, бъдем парте за пара. Thank you.
Прости, силни аплодисменти за старците при Народно училище Никола Царов, 1906, село Василевски, община Карлово.